Всичко, което виждаш около себе си, един ден ще изчезне. Парите, колите, къщите, красотата, дори самото ни тяло. Ние прекарваме години в преследване на временното, а често забравяме това, което е вечно. Библията казва: видимото е временно, а невидимото е вечно. 2 Коринтияни 4 глава 18 стих. Истинската стойност не е в това, което можеш да докоснеш. Тя е в вярата, надеждата, любовта и взаимоотношението ни с Бога. Запитай се, ако днес изгубиш всичко, което притежаваш, ще остане ли нещо, което никой не може да ти отнеме? Започни да инвестираш повече в вечните неща, отколкото в временните. Защото това, което е невидимо днес, може да определи цялата ти вечност. Замисли се.